Добър ден! Гледате Знание БГ по БНТ 2 от студиото в Благоевград. Ето и темите в това издание на предаването. Излезе от печат сборникът Българско клавирно наследство, който включва произведения на известни български композитори от различни поколения. И още, как по време на пандемия, учители и ученици в детските музикални школи продължават да творят, въпреки ограниченията. Останете с нас, започваме! Музиката има изключително въздействие над емоциите, мислите и въображението ни. Възможно ли е обаче тя да направи децата по-дисциплинирани и по-креативни, а също така и да ги възпита на търпение? И още, как по време на пандемия учителите обучават учениците в детските музикални школи? По тези теми в студиото ще разговаряме с Илиян Юручки, който е секретар на читалище Никола Въпцаров в Благоевград. Здравейте! Здравейте! Господин Юручки, да започнем от там. От кога към читалището в Благоевград функционира детска музикална школа? Детската музикална школа в читалището е основана 1954 година с големи традиции, големи успехи. Много от нейните възпитаници си са тръгнали по професионалния път на музиката. Последните години децата доста се интересуват от информационните технологии. В сравнение с предишни периоди, успявате ли да задържите интереса на младото поколение към музиката? Да, има деца с различни интереси, така че ние можем да се похвалим с три класа пиано, които са пълни. Клас цигулка, клас мандолина, клас китара. Школата ни е достатъчно богата и като специалности, и като присъствие на деца. Читалището в Благоевград има богати традиции в областта на музикалното изкуство. Така доста ансамбли са печелили много награди от конкурси, най-различни. Сега обаче продължава ли развитието на музикалното изкуство? Разбира се, че продължава. Всички ние пострадахме от ситуацията в света. Процесът не е такъв, какъвто беше репетиционния процес. Пътуванията не се осъществяват. Много покани отказахме миналата година, планувани неща, но вече се задвижи машината, така да се каже. Започнахме да възстановяваме репетиционния процес и се надявам скоро отново в пълна пара да почнем да работим. Ситуацията наистина е доста по-различна, най-вече за представителите на изкуството. Вие обаче сте и диригент на вокален ансамбъл Езерец. Къде се крият най-големите трудности и предизвикателства пред вас, ръководителите на ансамбли, най-вече по време на пандемия? Ами, проблема е с тези мерки, които се налага да спазваме. Че не можем да се събираме в пълен състав, липсата на достатъчно големи зали, но успяваме. Къде частично репетираме, някои от самите хористки се включват онлайн, когато другите са на присъствена репетиция. Слава Богу, успяваме, достатъчно са мотивирани момичетата, за да имаме добър успех. А всъщност, възможно ли е това наистина? Възможно ли е по време на пандемия, чрез непряка комуникация между вас, творците, да се получава добър резултат от това така наречено електронно обучение по отношение на музикалните предмети? Частично. За да получат някаква информация, да не са съвсем тези, които не присъстват, да не са съвсем в неведение какво се случва на репетицията, да, но истинският процес в никакъв случай не може да се замени по този начин. А всъщност интересното е по време на пандемия, как протича самия начин на електронно обучение, самия процес, как изглежда обучение на децата, имам предвид? Ами, странно е, но децата вече, а и преподавателите вече свикнаха. Не всички обаче са съгласни на такъв вид обучение, от децата имам предвид. Ние правим каквото можем. Стараем се да спазваме всички мерки в читалището за безопасност и колкото може този процес да е присъствен. Нямаме отлив на деца. За сега, слава Богу, ситуацията е нормална. Съобразяваме се. Възможно ли е обучението по даден на музикален инструмент да се извършва по нов иновативен метод? И всъщност има ли нужда да се променя методиката по начина, по който се обучават децата на музикални инструменти?
Всичко е възможно, ние трябва да сме в крак с съвремието, но няма нищо по-ценно от истинския допир до инструмента, истинския контакт между преподавателя и обучаващия се, защото там, освен чисто слухови навици, се натрупват и двигателни. Така че до някъде може да замести или да подпомогне в такива условия, когато не може присъствено, но абсолютно да го замести, според мен е немислимо. Невъзможно е. Да. А резултатите при децата всъщност идват след дълго време, много часове и дни на упражнения. Търпеливи ли са обаче децата? Имат ли тази упоритост, за да стигнат до върха, до сцената? Ами различни са децата. Някои стигат, някои не. И целта, аз си мисля, на музикалните школи не е те да станат непременно професионалисти, а да получат едно възпитание, една музикална култура, те да са една възпитана публика най-малкото и да могат да практикуват това изкуство за удоволствие. А пък тези, които си имат таланта и възможностите да продължат с музика, те си личат още от началото на своето възпитание. Талантът се познава още от точно самото така, начало на обучителния така процес. А разговорът в студиото ще продължи след малко. Преди това обаче репортерът ни Слави Илиев ще ни срещне с преподавателя от детската музикална школа към читалището в Благоевград, Иванка Калашева и една от нейните най-талантливи ученички Лидия Драгутинова. Здравейте от кабинета на детската музикална школа в Народно читалище Никола Вапцаров в Благоевград. Ще говорим за музика. Инструмента е пиано, а госпожа Иванка Коляшева ще ни разкаже как се провеждат по време на пандемия часове по музика и по-специално на пиано. Здравейте, много ми е приятно, че сте при нас. Тази пандемия повлия доста негативно на цялата ни дейност. Бяхме повече от 2 месеца затворени. Не можехме да провеждаме уроци с децата и доста от плановете, които имахме за концерти и участия в конкурси, се наложи да отпаднат. Сега сме отново на линия и се надявам нещата да се нормализират постепенно. Това дистанционно преподаване случва ли се? Опитахме, в интерес на истината, още миналата пролет, когато ни затвориха, опитах да работя дистанционно, но много трудно. Спецификата на нашата работа е такава, че просто е необходимо да имаш личен контакт с детето и инструмента. И още повече, ако няма добър интернет, много трудно се получава, особено с по-големите ученици. Може ли преподаването на пиано да бъде иновативно? Да, въпреки че основите, които се полагат, са едни и същи през годините. Нали? Няма друг път, по който да изработиш нещата, но разбира се, има място и за иновативно обучение. Сега Лидия Драгутинова е тук. Здравей! Здравейте. Говориме за пандемия, за обучение на пиано по време на такава обстановка. За вас, курсистите, как се случва това? Ами, доста е трудно електронното обучение, особено нали, на инструмент. Друго си е, когато нали, госпожата е до мен и ми помага, просто се усеща много по-различно. Да, доста е трудно. А отразява ли се това на подготовката ти? Определено да. Много се отразява. И на участия, на концерти. Аз бях много малко, когато започнах да свиря на пиано, 6 годишна възраст. Но съм много благодарна, че точно пианото така ми препоръчаха и че точно това започнах. Така, за учителите важно ли учениците им да научат най-доброто, да бъдат най-добре подготвени? Ами ние правим всичко възможно като професионалисти, те да бъдат най-добре подготвени и основата им да бъде добра. И не на последно място да изпитат удоволствие от това е един от компонентите. Значи много компонентни са условията, за да се постигне някакъв успех. Първо децата трябва да имат желание, след това трябва много работа, много труд и много постоянство. Всяко хубаво нещо трудно се постига. Но искам да кажа, че работата с децата е изключително вдъхновяваща и приятна, колкото и трудна да е. Да наблюдаваш едно дете как от малко тръгва в този път и прави първите си стъпки в музиката е изключително вълнуващо. Дори тези деца да не продължат с музика, да не станат музиканти един ден, в тях е създаден един вкус към тази хубава, красива, класическа музика и те се научават да я обичат и да я слушат.
Видяхме талантливата Лилия Драгутинова и нейната преподавателка. Може ли да кажете каква е тайната? Как преподавателите мотивират децата, така че те да бъдат търпеливи, упорити, да работят достатъчно, за да постигнат успехите? Многопластова е тайната. Не е само от един компонент, както каза и колежката. И към всяко дете има различен подход. При някои, ако го поощряваш, се отпуска, разглезва. При други действа съвсем по-мотивиращо. При други, ако си по-строг. Просто е строго индивидуален подход към всяко едно дете. Надявам се нашите колеги да успяват да го намират. А всъщност липсата на личен контакт през последните месеци по време на пандемия, как повлиява върху мотивацията на децата? Ние очаквахме да има някакъв отлив, но слава Богу, няма такъв. Има 2-3 деца, които просто временно не посещават, изчакват просто нещата да се нормализират. Има съпътстващи обстоятелства в семействата, но можем да се похвалим с това, че децата ни продължават в школата. Още в началото на разговора споменахте, че заради обстановката се е наложило така да откажете участието си в определени формати, фестивали, конкурси, защото просто не са се провели. През следващите месеци обаче, как стоят нещата? Имате ли покани от фестивали и други подобни мероприятия, в които има възможност да се включите? Има както към музикалната школа, така и към съставите. Още не смеем смело да планираме, защото изчакваме ситуацията да видим на къде ще тръгне. Мога да кажа за моя хор за Езерец, че се готвиме да идем на 10-то юбилейно издание на хоровия фестивал в Черноморски звуци в Балчик, където два пъти сме носители на първа награда в раздел фолклорни хорове. Но пак казвам, че изчакваме да видим как ще са нещата. Дано да успеете да реализирате плановете си и разбира се да се завърнете с награда. Благодаря, благодаря ви за това участие. Благодаря. А ние продължаваме със следващата тема в предаването. Христина Катранджиева, която е ученичка от професионалната гимназия по механизация на селското стопанство в Гоце Делчев, получи награда от Министерство на земеделието, храните и горите с проекта си в конкурса Супер фермер. Научен ръководител на проекта е учителката в гимназията Диана Ланева. Христина Катранджиева е ученичка в 10-ти клас на професионалната гимназия по механизация на селското стопанство, специалност агроекология. Интересното за тази специалност е, че заедно с богатата теоретична подготовка в училище, учениците имат и много практически занимания. Именно тази тяхната специалност агроеколог, те действат като контрол. Примерно, какво се внася в почвата, каква борба водим с болестите и неприятелите, и всичко това, което сме говорили през годините, всичко това Христина е залегнала в своя проект. Особено сега, тази година вече работим върху биологичното земеделие, предмет основи на биологичното земеделие. Именно там това е зеленото торене. Говориме защо не минерални торове, а зелено торене. И винаги това, за което говоря на учениците, и трябва да бъде като тяхно мото. Основна тяхна задача е да разрешат основния конфликт между човека и природата. Основната идея в проекта на Христина е отглеждането и предлагането на екологично чисти зеленчуци. Залегнал съм на това, че трябва да обърнем внимание вече на биологичното земеделие и с тази храна, а именно зеленчуците, които биха могли да се произвеждат в това стопанство, да се хранят децата от предучилищните групи, първи и втори клас. Наред с това, че те ще се хранят с тази храна, те могат да идват на нашето стопанство. Така ние да ги обучаваме по един интерактивен начин с презентации, например, как да опазват околната среда и как могат да се грижат сами за едно растение. Моята идея има нещо много иновативно, което още го няма, така нареченото ЖАБО, жива агробибиотека, в които хора от третата възраст ще помагат на нашите работници и на децата с своите умения по кулинарство или
Например, как да отглеждат някакви стари начини за справяне с даден вредител. В момента бабите, дядовците и всички стари хора искат да говорят с младите. Искат да има на кой да предадат това, което знаят те. 95% от децата казват, че в училище им е скучно, уроците не са им интересни. Според мен би им било по-интересно, ако видят точно това нещо на терен. В това стопанство и в тази академия децата могат да получат компетенции още от малко детска възраст, че трябва да се грижим за природата. Световните тенденции за екологично земеделие налагат да се търсят алтернативни начини за борба с болестите и неприятелите при зеленчуците, като се използват методи и средства, които не вредят на околната среда. Можем да пръскаме с кисело мляко против въшката. Също така можем да засеем тагетис при зелката, защото много често се среща зелевата пеперута да напада зелката. А с тагетиса тя излъчва някаква... Растението, това цвете излъчва някаква специфична миризма, която гони тази пеперута. Проекта си Христина Катранджиева нарича социално предприятие, защото в него е отразила и социалната полза за хората в отглеждането на екологично чиста храна. В проекта могат да участват 8 души, трайно безработни или хора с увреждания, които са трудоспособни. Аз съм помислила за тях, защото тези хора също искат да се чувстват по някакъв начин полезни на себе си, на околните, на цялото общество. Христина е участвала и на други състезания, свързани с опазването на околната среда. Получила е и награда със есето си на тема «Взаимодействието на човекът и природата». През следващите минути насочваме вниманието ви отново към музикалното изкуство. Излезе от печат сборникът «Българско клавирно наследство», който включва произведения на известни български композитори от различни поколения. Музикалните творби в сборника са реализирани и като звукозапис. Издадени са на компакт диск в изпълнение на водещи пианисти в България. В студиото тук при нас вече е професор Йордан Гошев, съавтор на сборника и преподавател в Югозападния университет Неофит Рилски. Добре дошъл в студиото, професор Гошев. Добре заварили. Да започнем от там. Композиции на кои автори са включени в сборника? В този сборник са включени композиции на един от класиците в българската музика, Марин Големинов. Включени са творби на Филип Павлов, професор Филип Павлов, на професор Иван Спасов и мои произведения. Всъщност идеята за този сборник е да бъде комбинирана с компакт-диск, тъй като много често нашата музика, българската, класическа музика е непозната за европейския пазар. И когато един изпълнител реши по някакъв начин, било участие в конкурс или по някакъв друг повод, да разнообрази неговият репертуар, той би се насочил най-напред да чуе определено музикално произведение и едва тогава да пристъпи към неговото разучаване и научаване и представяне на сцена. Така че тази комбинация според мен е добра с оглед популяризация на българското клавирно творчество. Като споменахте за европейския пазар, означава ли това, че сборникът ще бъде разпространяван извън пределите на страната ни? Сборникът е само за разпространение, не е за продажба, тъй като е по една мащабна национална научна програма, която е за културно-историческото наследство и музиката е също културно-историческо наследство. Всъщност, до този момент имаме приемането на този сборник в няколко европейски университета, където се обучават по музика. Това са най-напред университета в Виена за музикално и театрално изкуство, също в Оснабрюк в Германия, в Дортмунд, в консерваторията в Брюксел, в Бирмингам университета и предстои да го дадем за разпространение и да го депозираме в библиотеките по-точно на университет Македония, университета в Яш, Румъния и други европейски университети.
Заложените творчески идеи и конкретната им реализация показват различни подходи при създаването на клавирна музика. Какви са тези подходи? В музиката на 20 век всеки един композитор представлява собствен стил. И както в класиката има едни определени принципи при Хайн, Моцарт, Бетовен, които всички ние познаваме и са останали до ден днешен, но те имат много общи принципи при организацията на техния музикален материал. Докато в 20 век всеки по-голям композитор има собствен стил, който е неповторяем след това от други автори и е уникален само за него. Който и от известните композитори да се вземат Прокофиев, Шостакович, Бела Барток, да не ги изброявам всичките, всеки един има уникален стил и по този начин той е оставил нещо за културното наследство на света. Това, което искам да кажа с това, което ние сме направили в този сборник, е, че същото се отнася и до творбите, които са включени в този сборник. Тези творби са претърпяли не едно и две изпълнения, не само в България, а и в редица европейски сцени, така че са доказали своето съществуване, начина по който се възприемат от публиката и това, което ги различава основно е с изразните музикални средства, които всеки един от тези автори твори. Споменах, че вие сте преподавател към Югозападния университет на Офи Трилски. Кои са според вас най-често техническите предизвикателства, пред които са изправени студентите и младите хора при изучаването на този инструмент? Аз чух част от вашият разговор с предходният ви гост и съм абсолютно съгласен с него, че изкуство много трудно се прави от дистанция. Не е само с тези изкуство, което е примерно театър или танцово изкуство, което е освен, че е специфично като начин на обучение, има и своите особености, тъй като те са колективни изкуства. И няма как от различни точки да се направи един спектакъл, например. Това е, според мен, е твърде трудно и бих казал невъзможно. Същото се отнася и до музиката. Няма как да усетиш нюанса на изпълнителя, където трябва да се направят корекциите. Колкото и да е добра връзката, колкото и да е добра интернета, това нещо няма как да се случи, ако не е наживо. Така че ние в момента практикуваме една смесена система. Когато става въпрос за практическо обучение, предпочитаме студентите да бъдат обучавани наживо. В момента е възможно обаче такова практическо обучение. Преди време не беше. Онлайн обучението по какъв начин се отразява върху резултатите, които показват студентите? Изобщо работата на преподавателите доста се осложнява. Знаете ли, има такива дисциплини, където пък според мен е по-добре, защото аз мога да говоря специално за моите дисциплини. Точно, да. Тъй като студентите се оказа, че имат повече присъствие в тези онлайн лекции, отколкото когато са наживо. Парадоксно е така, защото според мен също и за тях е много лесно да се организират и да направят програмата си така, че да могат да посещават редовно учебните си занятия. Според вас като композитор, педагог и изпълнител, доколко ефективна е стандартната методика, която се прилага днес в изучаването и овладяването на пианото? Вижте, стандартна методика, нова методика, това са, как да ви кажа, музиката се е предавала от години наред. Аз не бих казал, че съвременната методика е кой знае какво нещо по-различно от музиката, когато е била преподавана през 17 или 18 век. Всъщност, това е страшно много труд и страшно много талант. И много обрано като признание. Винаги е било така, но по принцип хората, които се занимават с този вид изкуство, са си обрекли на следното нещо. Те предпочитат да се занимават с това, което им доставя удоволствие, отколкото да получат някакви материални блага или нещо друго, което е по-разпространено при определени други категории работещи. И за финал,
вашите впечатления и така, вследствие на работата ви пряка с младите хора, необходимо ли е да бъдат въведени някакви промени по отношение на начините и методологията на обучение? Не мисля. Тази методология се е доказала през годините. Всъщност, всеки един от хората, които се занимават с изкуство, носят своя собствен свят, своята собствена естетика. Достигането до определени върхови постижения винаги е различно. И това, което най-вече отличава един преподавател от друг, възможността му да достигне и да извлече най-ценното от всеки един ученик или студент в случая, както сме при нас. Благодаря ви много, професор Гоша, за това участие. Така завършва предаването Знание БГ от студиото ни в Благоевград. Останете с програмата на БНТ 2.